Така, започваме. Казвам добро утро на моя гост, господин Павлов, който всъщност е собственик на шахматен клуб Ампасан. Ще започнем, всъщност по-скоро ще продължим разговора за това какво е необходимо да се случи с шаха в България като цяло, за да можем такива деца, каквито видяхте вчера и разбрахте, че има много в цялата страна, да могат наистина да се развият и така както се гордеем, например, скоро като Веселин Топалов и се сещаме за тях едва тогава, когато те стигнат световния връх, всъщност ние да подпомагаме това развитие още повече. Шаха като цяло е една изключително полезна игра, нали така? Да. Добро утро. На вас и на вашите зрители, честита Баба Марта. Прекрасен, чисто български празник. Шаха помага страшно много на децата. Развива логически умения, създава много контакти. Той малко прилича на кервана на Формула 1. Едни и същи деца ходят по турнири, едни и същи родители и се създава едно прекрасно шахматно семейство. За съжаление, в последните години за шах се говори само в негативна. Не успяхте да избягате от това. Случи се и с други федерации спортни в страната, но ето и шаха. Беше на шахматната федерация, беше отнет лицензия. Има огромно разделение, има две групи. Създаде се нова федерация, която идеята беше да се обединят бившата опозиция и хора от бившата федерация. За съжаление, преди това бяха разделени на две, в момента може би са разделени на три. Значи, има нова федерация, хора, които останаха от бившата опозиция и хора, които примерно изпаднаха от властта от старата федерация. Добре, да. И всичкото това влияе страшно. Със сигурност, но да започнем, какъв всъщност е проблемът? Какво толкова се дели, че се стига до такива куриозни ситуации? Нямам представа. Шахматът е индивидуален спорт. Егото на шахматистите е прекалено високо. И за съжаление, то надделява над всичко останало. Поне моите наблюдения са такива. Аз не съм шахматист. Опитвам се да помагам преди това на опозицията, сега на новата федерация. За съжаление, не виждам поне в близките няколко месеца да се постигне някакво съгласие. Добре. Изчаква се, обжалват БФШ, това е старата федерация, обжалва отнемането на лиценза. Създаде се една нова организация, за съжаление, не може да се табуятурата, която също обжалва, че и не бе даден лиценз. И нямам представа какво ще се случи. От всичко това обаче най-много страдат децата, страдат и останалите шахматисти, но тази отровена среда, която се създава. В момента имаме няколко много талантливи деца и моят апел към всички, поне да се обединим малко да им помогна на тях. Примерно сега, докато чаках в приемната ви, се сетих да погледна колко деца предстои в края на април световно ученическо първенство, колко деца от България са записали там. 8 деца. Говорим за всъщност турнира в Албания, да, за който и вчера говорихме с Даниел Поп Зафиров, който също ще участва. Колко са децата? 8 български деца са записани и поне доколкото ги познавам и като сила, очаквам поне 3 златни медала там. Всъщност да обясним какво е това световно първенство, защото всъщност това не е просто шега. Албания е страната домакин, но това е изключително голям форум. Малко шокиращо, че такова първенство ще се проведе в Албания, но ученическите първенства се провеждат на нечетните години, за разлика от стандартните, които са начетни, т.е. 8, 10, 12, 14, 16, 18, в Албания ще се проведат на нечетните години. 7, 9, 11, 13, 15 и 17. Те нямат чак тази огромна тежест на истинските световни първенства, но въпреки всичко се получават звания на тях. И идеята на ФИДЕ, когато ги е създава, поне доколкото аз знам, е да може всяка една година едно дете да се следи израстването му, а не както примерно през две е било.
И обикновено тези първенства се правят почти 70-80% страните от Балканския полуостров. Имахме световен шампион преди 2 или беше преди 3 години, Светлен Иванов в Турция, в Коня, до 7 години. Той сега, да, преди 3 години беше. Той сега вече е в горната възраст, това горе. Сега е до 11 е записан. Макар че това му е малката, той е на 10 годинки. Това му е малката в долната част на групата. Но там имаме едно друго много, много силно дете, което набра последната година голям скорост и много добре се развива. Никола Кънов. Аз от него очаквам да постигне нещо. Бях, може би, един от малкото хора, които предрече миналото година, че ще стане републикански шампион. Никой не очакваше. Детето много работи. На този фон обаче, срещу кого ще се изправят нашите българчета? Всъщност са едни силни, утвърдени, класически школи в шахмата. Ами страшно много пари се отделят в другите държави. В Турция, особено последните години, не знам, там бюджета им, запознаваме един български съдия преди 3 години с, не, преди 4 беше, с председателя на Турската федерация по това време, шахмат, и той ни каза, че бюджет има 22 милиона и половина долара. И бил намален на 19 и половина и се жалваше как ще се оправи. Кога е бил най-добрият бюджет на федерацията от времето, в което всъщност имаше лицензии, така, беше международно призната? Приблизително, просто да можем да направим съпоставката с Турция. И по около 1,5 милиона са получавани през от 2011 до 2014 година. Лева. Лева. Лева, за които са, всъщност бяха големите скандали. Но те са, голяма част от тях са отпускани по, не като финансиране чисто за федерацията, а като допълнително финансиране за организиране на определен вид първенства. Всъщност това са големите разходи в шахмата, не така. Въпросът е в първенствата. На практика, за разлика от повечето спортове, които са популярни в България, там не се изискват строежи на скъпи спортни съоръжения, зали или каквото и да е, за да може да се провеждат нормални състезания. Повечето разходи са свързани най-вече с местата, на които се провежда състезанието. Тоест, дори не се изисква нещо, кой знае какво, просто малко правилно и насочваща държавна политика, не така? Да. Реално средствата, които са необходими, тук има различни мнения. Има треньора, много талантлива нашата състезателка, който смята, че за детски шах конкретно са необходими годишно между 250-270 хиляди. Аз съм правил някакви разчети. Според мен сумата е по-малка на... Това е в национален мащаб, не е така? Говорим за талантливите деца. Да, но от цялата страна. Да, от цялата страна. Аз съм правил някакви разчети. Според мен по-малка сумата, между 80 и 100 хиляди. Но тук вече опират нещата и до това кой какви пари взима за подготовка конкретно. Защото има деца, които примерно тренират с един вид треньор, който има определени такси. Както разбрахме вчера, един треньор не е достатъчен, за да подготви наистина талантливо дете. Т.е. необходими са различни треньори с различни, да, специфични знания. Ами, поне до трима треньори съм чувал, че има най-добрите български деца. Един тренира дебют, втори го тренира метелен шпил, трети го тренира шпил. На целият този фон обаче, макар и така леко елитарен, всъщност всяка е страхотен спорт, който може да създаде моделно поведение. И то моделно поведение, което липсва в българското общество. Самия факт, свързан с популярността на Веселин Топалов, особено преди няколко години, той беше като звезда. Децата наистина много се радват и до ден днешен. Тук искам да добавя, имаме и още един световно известен играч, Антоанета Стефанова. Тя също е световна шампионка. Но сякаш всичко това, което си говорим с вас, ето от сумите, дори 200 000 лева да са в най-широките разчети, не е толкова много, за да може държавата всъщност да създаде такива условия на децата, че да се развиват, защото безспорно това е
изключително добра възможност за развитие последните на младежите. Последните години бюджета, който беше отпускан по информация, която имам, беше варираше между 145 и 170 хиляди на федерацията. Говоря, това е извън допълнителните финансирания. Едната година имаше 70 хиляди за Олимпиадата в Баку. Нали, при това имало за едни турнири, които се провели. Европейски първенства в Пловдив, в Албена, в Златни пясъци. Още по-назад също има такива отпускани суми. И те реално, тези 145 и 170 хиляди, които са отпускани, само те не покриват сумата необходима за детския шах. Така че трябва тук ръководството на новата федерация да иска пред министър Кралев доста повече пари. Какво е неговото становище? Знам, че той беше намесван на няколко пъти в скандал покрай отнемането лиценза на федерацията. Но сега, всъщност, без значение кой е министър, ако няма подкрепа от министерството, то няма как да се случат нещата. Ами в момента и новата федерация също няма право на финансиране от Министерството на младежта и спорта, защото трябва да бъде член на ФИДЕ, на Международната световна организация, което най-рано евентуално може да стане септември месец. Тоест до тогава, колкото е да бълскова министъра, не може да получи никакво финансиране. Трябва да се оправят на мускули и в момента за това нещо помагат двамата съпредседатели с финансови средства. Поне доколкото аз знам. Всички състезания, които бяха обявени от началото на календара, се проведоха с изключение на републиканското за жени, което отложи. Или поне ще се отложи. Иначе другата седмица започва. Републиканското за мъже в Козлодуй ще се проведе. Ако се върна отново на темата с децата, всъщност безспорно е непосилно за един родител да, или поне за много малко е възможно, всъщност да осигури подобаваща подготовка на талантливите деца и същевременно достатъчно участие в всички турнири и се налага да се търси помощ. Това не е ли така едно абсурдно положение, в което се поставя хората? Абсурдно е, но мушака се изгради такъв имидж в България, че спонсори се намират изключително трудно. Единственото положително, което все пак аз забелязвам е, че успява да се подсигурят пари за деца, за конкретни. Но ако се търси за събитие, за клуб, за финансиране на някакво първенство по-голямо, абсурд. Веднага изкача на преден план, а там при вас нямаше ли някакви скандали? Всъщност ето го черния образ в обществото, който се създава. Шахмата в момента има нужда от изключителна реклама. Едно от нещата, които се сещам и веднага ми хрумва, в момента се разреди някакъв мини скандал за рекламата с гимнастичките. Да, с лотарията, хазарта. С лотарията, да. Мога да ви кажа, че в шахмата има поне 4-5 момичета, които са много по-красиви. Не искам да ги обиждам гимнастичките, но са много по-красиви от тях. И те момичета могат да бъдат рекламни лица на всички. На всичко. Добре, аз използвам доста често, когато описваме тези процеси, новата абсурдно. Ето примера с Григор Димитров. Аз знам, че неговия дядо посред нощ е продавал собствена продукция селскостопанска, за да осигури възможност на детето да тренира, за да може да се развие. Днес всички се хвалим, снимаме се, радваме се на успехите на Григор Димитров. Но всъщност, за да се стигне до там, всичко е било изключително трудно. Ситуацията с шахмата като цяло изглежда по същия начин. Когато Веселин Топалов се появи примерно на световния върх, всички изведнъж станаха заинтересовани. Но стигането до там всъщност е обречено точно в това, което ви разказвате. Имаше такъв родител точно, който, доколкото знам, продаде всички имоти, които имаше като земи, само и само за да подпомогне развитието на дъщеря си. Примерно това конкретно дете, то изключително красива шахматистка. Добре. Гергана Пейчева се казва.
А само лошия мич ли е проблем? Защото няма какво да се лъжим. Всъщност шаха, колкото и странно да е, доста разпространен в България и то на аматьорско ниво, на ниско ниво. Както аз съм играл с моят дядо, макар че всъщност и в момента продължавам да използвам приложения за шах, но изобщо не ставам за шахматист. Така страшно много хора се оказват, че когато са били деца и сегашните деца са, имат този досег с шаха. Децата много бързо се, как да кажа, захранват с тази прекрасна игра. Значи, един вариант са точно родителите и по-конкретно дядовци, ако са играли шахмат. Другият вариант са детските градини, където има клубове, които навлизат доста усилено. Трети вариант са училищата. Конкретно за София тази година се промени малко наредбата и се позволи повече софийски клубове да влезнат, тъй като вече има конкурси. До миналата година не беше така. И проблемът е по-впоследствие как да израснат тези деца и да ги задържим. 13-14 годишна възраст, масово децата се отказват от шахмата. И там се появява... Това е времето на смяна на училище, на кандидатстване, на развитие, на появяване в друг етап и всъщност... Не това... в израстването появява се една невероятна разлика в израстването на децата в България и света. Примерно наши деца, които са били противниците си до 11-12 годишна възраст и изведнъж онези невероятно дръпват. Това е задължен, предполагам, на подготовката. Да, на подготовка. И липса на средства. Просто разликата е огромна. Добре, сега сигурен съм, че така родители ни гледат. Как могат всъщност родителите да покажат на своите деца какво представлява шаха като игра, да им дадат възможност да се... Всъщност да опитат, да ги запалят. Моя съвет е да се поинтересуват в интернет. Има достатъчно клубове и представителност в цялата страна. Почти няма голям град, в който да няма от бившите окръжни, в който да няма шахматен клуб. А читалищата, къде е тяхната роля? Аз всъщност изпълням в Асенов град специално. Знам, че в читалището така няколко клуба развиват своята дейност. И това също е един добър пример, т.е. освен в училище и в детската градина, още една възможност. Конкретно в Асеновград, там е може би най-добрия български треньор за деца, Неделчо Чепаринов. Работи с страшно много деца. Той е баща на гросмайстор Иван Чепаринов. Работи с страшно много деца и той е един човек достоен за възхищение. Опитва се да помага, работи много добре с общината. За друго читалище нямам големи наблюдения. В София има читалище, което работи доста добре. Предлага даже зала за шахматни турнири. И нямам представа вече как е в градовете извън София. Но конкретно за Асеновград знам, тъй като съм ходил там при Неделчо. Точно даже в читалището клуба, но в едно помещение има отделено. На целият този фон всъщност каква би трябвало да бъде ролята на местната власт? Ето знаем всъщност много общини, които поддържат футболни клубове, баскетболни клубове и то на изключително професионално ниво. Тук е много интересно разделението. Всички клубове, шахматни, извън столицата, получават финансиране от общините. В София поради... Както би трябвало и да бъде. Да, в е София нормал. Поради наредба и може да се кандидатства само за проекти, но конкретно клубовете не получават никакво финансиране от общините. Единственият вариант е само с проекти, писане на проекти, кандидатстване. Не знам защо не се обръща никакво. Какъв един шахматен клуб, какъв проект може всъщност да напише? Това е доста интересно, че им трябва треньор. Не, има програми, които излизат... Примерно в шах и свободното време през лятото, кандидатстват клубове, че ще организират занимания с децата. Най-различни се появяват се на сайта на общината или на сайта, другия вариант на сайта на Министерството на младежта и спорта. И по тях кандидатстват, но средствата са от порядъка на 5 до 7 хиляди лева, които са изключително недостатъчни. От време на време
се появяват проекти, които са по тези европейските програми. И там вече се кандидатства за по-големи средства. Имаше преди години един много хубав, то беше верига от турнири за 5 години. Варненски клуб го спечели и организираха 5 първенства в Благоевград, в Плевен, Варна, Пловдив, кой беше петия град. Накрая ги събираха за финал във Варна. Имаше подсигурени доста средства, се направиха много хубави турнири, но съжаление приключиха тези турнири. Може би това бяха последните такива турнири за деца, в които се пръснаха страшно много пари. И бяха организирани много добре. Какъв е, примерно, индийския пример? Ето, индийската школа е с огромни традиции, а със сигурност не можем да говорим за държава, която има по-висок стандарт на живот от нас или се развива по-добре от нас, икономически. Не съм много запознат, но знам, че има в Индия, в Китай, в Русия има цели училища, където конкретно се влезе и случи само шах. Нещо като, примерно, нашето олимпийски надежди, нали, но то беше за няколко вида спорт. А там конкретно едно училище за шахмат, влизат от сутрин и до вечер блъскат само шах. Всъщност ние нямаме спортна паралелка, която да е свързана с шахмат. Така, в спортните училища има спортни паралелки, свързани с футболните отбори, с баскетболните, но не и с шаха. Няма, той не може да влезне и шаха в училище вече колко години. От 2005-та мисля, че е програмата и то точно на Силвио Данилов, но то успя. Силвио Данилов всъщност беше председател на федерацията, когато и отнеха лиценз, за да кажем за хората, които не са да, следили. Да, колкото знам, още се води даже председател там, тъй като тече блокиране избора на следващия председател след него от един клуб. И реално се води още президент на БФШ. Добре, и какви са перспективите? Всъщност ние имаме едни изключително талантливи деца, имаме възможност да го развиваме, но не го правим. Не виждам светлина в тунела. Е много тъжно, което казвате. Много трудно. Просто единственият шанс е да се постигне някакво обединение. Обаче това обединение не го виждам просто на каква основа може да се постави. Само да припомним още веднъж, всъщност дори не става въпрос и за много пари, които се делят. Тоест, обединението е по-скоро междуличност, но не е нещо друго. Съмнявам се, че вече ще има тия пари, които са били до сега в шаха. След всичките тия скандали, просто абсурд. Единственият вариант е да се постигне някакво обединение, да се престанат всичките дела, плюване в ФИДЕ, в Европейски шахматен съюз, също която и да е федерация и да се тръгне да се работи, защото това е варианта, да се създадат нови талантливи деца, тези, които в момента са да им се помогне и да се търсят спонсори. Но имиджа е изключително негативен. Просто трябва да минат поне, не знам, но може би поне 2-3 години, за да успее поне малко да се оправи имиджа. А какво кара хора като вас да се занимават с това? Вие казахте, не сте добър шахматист, но въпреки това всъщност отделяте... Аз се опитвам да помагам. Опитвам се да помагам, защото не смятам, че чак толкова много трябва. Аз ви казах, с треньор на изтъкната наша шахматистка девойка, се разминаваме. Не смятам, че трябва толкова много средства, просто всичко трябва да се канализира, да се съсредоточи парите, които ще се харчат за точно определени неща. И това е. Но вас лично какво ви кара да продължавате? Ето казвате, няма светлина в тунела, но не се отказвате. Не знам, може би съм, наивен. Аз преди това е така, потруших сумата и пари. В едно село се опитах тук, край София, да се жива. Кое е селото интересно? Байлов. Вложих страшно много собствени средства. Байлово е родното село на Димитър Стояков, известен като Елин Пелин. Да. Наивност. Вярвам, че нещо може да се промени.
Ако не успея до нова година да наистина да настъпат някакви промени, може би ще се откажа. В смисъл да се опитвам да помагам, а не да закрия клуба. Те нашия клуб го закриват от 2 години. Това пък защо? Защото миналата година напуснахме БФШ, реално, но те пък отказаха да ни изключат. Там беше много интересна. Излезнахме с една декларация в началото на годината, че напускаме БФШ. Те така и ни изключиха. И така. Като цяло, всъщност, един хаос в нещо, което може да създава образец, може да създава отделно поведение сред нашите деца и да се говори, точно, значи, да ги възпитава. Това е точното определение. Абсолютен хаос. Абсолютен хаос. Не знам, трябва някаква много твърда ръка. Тип Путин, може би. Всъщност, новата федерация, ние си говорихме за вас, има 2 съпредседатели. Нека да кажем, един е депутат от ГЕРБ, другият от БСП, което само по себе си е уникално да така свързва, не? Което би трябвало да покаже пътя, модела. Точно, след като те могат да седнат и да се разберат, не виждам какъв е проблем на останалите клуба. Колко са клубовете в България? Ориентировачно. Разбира се, те са много, но тези, които всъщност работят и развиват по-сериозна тези. Тази федерация направиха 62 клуба. Впоследствие бяха приети на 2 управителни съвета, 6 и още 8, 14. Значи в момента са 76. А отделно извън нея има, може би, още около 15-20 клуба. Тоест говорим за приблизително 100 клуба, които развиват сериозна дейност. Тоест не са фиктивни, а... Не, голяма част са фиктивни. Няма какво се заблуждаваме. Голяма част са фиктивни, може би половината. Човека клуб. А това пък до някъде... Един ентусиаст, който може всъщност да поддържа всичко, така ли? Ами да, но това пък понякога възпрепятства примерно появата в конкретно селище на други хора, които искат да се занимават. Защото вече, примерно, има клуб, който работи с общината и, примерно, в града Хикс, ако иска се появи втори клуб, той много трудно ще пробие. Особено в по-малките градове. Особено в по-малките градове, тъй като първият клуб има предоставено помещение, взима на някакви 1000-1500 до 2000 лева от общината финансиране и си ги държи така, за нищо на света няма да се позволи да се появи друг клуб. Много неща трябва да се променят. Какъв е всъщност необходимият административен капацитет и разполага ли новата федерация с него, за да получи отново лиценз? Ние за вас споменахме септември месец, евентуално. Може да има напредък, но все пак това изисква и доста, доста работа административна. Ами да, трябва в федерацията да предстои страшно много работа. Даже малко се изпуснаха тези първите 2 месеца, но бяха притиснати от началото на спортния календар. Веднага трябваше да се организират едно детско първенство в Стара Загора, полуфинали мъже и жени, открито първенство на България в Пловдив за мъже и жени. Сега финалите за мъже и предстоят републиканските първенства през априлската ваканция в Пловдив. Но има страшно работа да се върши. Още сайта на новата федерация не функционира добре. Не са направени комисиите. Предполагам, че тук в възможно най-кратък срок, може би до 1-2 седмици, ще се пусне най-малкото обява за попълване на комисиите и кои комисии ще бъдат избрани да работят. Как да завършим разговора? Всъщност, какво си пожелаем? Да спрат скандалите. Да спрат най-накрая скандалите и да се опитаме да и тук да призвам... Поне 3 златни медала от Албания, като така първото международно, най-близкото международно състезание, което предстои. Да. И да се направи хубава реклама, ако наистина се преберат поне 3 деца с златни медали. Може би поканим да отрази. Със сигурност ще ги поканим. Добре. Благодаря ви за това участие. И аз благодаря. Рекламите и фокус.